феновете на Europe трябва да си купят и да чуят новият ви албум Secret Society. За нас албумът Secret Society е най-откровеният албум, който някога сме записвали. Това е така, защото нямахме идея какво точно ще се получи и записахме песни, които буквално отразяват нас самите. Този албум олицетворява най-точно как нашата група възприема света около себе си. Дразни ли ви това, че феновете очакват да открият във всеки ваш следващ албум песен като The Final Countdown? Има такова нещо, но отдавна разбрахме, че не можем да направим песен, която да повтори същия успех на The Final Countdown. Въпреки това, години наред Джоуи твърдеше, че може да измисли подобна хитова песен отново. Останалите обаче бяхме скептични относно постигането на тази цел. Тази песен никога не може да бъде повторена. Тя беше записана спонтанно и никога не сме очаквали, че ще стане такъв тотален хит. Както Ник каза, тя ще си остане единствена в нашата история. Човек никога не може да предвиди какво ще се хареса на хората. Говорейки за песента The Final Countdown, не ви ли омръзва понякога да я свирите на всеки ваш концерт? Логично е да сме отърчени да свирим тази песен всяка вечер, но в интерес на истината не сме. Ние много се забавляваме, когато я свирим на всеки наш концерт, защото на нея хората буквално полудяват и ни зареждат със страшна енергия. Ние даваме добро настроение на публиката, която тя ни връща обратно, и всичко това се дължи на песни като The Final Countdown. Музиката е точно за това, да кара хората да се чувстват добре. Когато публиката се забавлява, значи ние с Юра сме си свършили добре работата. Вие двамата и барабанистът ви Ян свирихте дълго време в групата Brazen Abbott на българският китарист Николо Коцев. Какви са спомените ви от това време? Имам страхотни спомени от работата си с Николо Коцев. Той е невероятно талантлив музикант. Безкрайно съм се чудил как може Господ да даде на човек такива безгранични умения. Свирил съм в няколко от проектите на Николо и всеки път ми се налагаше не само да слушам музиката, но и да разбера защо всяка нота е сложена точно там. Мога да добавя, че аранжиментите, които той прави, могат да се определят с думата умни. Ще ви разкажа какви неща се сблъскват, когато отивах към студиото за записи. Аз съм репетирал песните със седмици и мисля, че съм перфектен. Докато Николо идваше и ми казваше: не, тук ще го изсвириш по този начин. И аз си казвах: от дяволите, пак ли не е това, което трябва? И започвах да го свиря отново. Въпреки това, аз много се забавлявах, но в същото време усещането беше, че съм като ученик, който ходи на училище, за да учи всеки ден нови неща. Какви бяха мечтите ви, когато бяхте на 20 години и как те се промениха с времето? Когато бяхме на по 20, мечтата ни беше да станем професионални музиканти и, ако е възможно, да бъдем и рок-звезди, естествено. В момента това с рок-звездите отдавна сме го забравили и единственото, което ни интересува, е да правим качествени албуми с Юра. Освен това да живеем достоен живот. Какво не успяхте да постигнете с Юра за 7 студийни албума и множество турнета и фенове в цял свят? Искаше ми се да имахме успеха на The Rolling Stones или на YouTube, ама очевидно не стана. Не ни се получиха нещата. Да, не стана. Ама кой знае, може утре пък да ги завинем по успех. Кое събитие определяте като най-значимото за вас за тези 25 години, откакто съществувате като група? Бих казал, че най-голямото ни постижение в по-новата ни история е това, че след 12 години